От другата страна пък Русия вчера представи списък с неприятелските си страни. България беше една от държавите, които попаднаха в него. Какво означава това първо за дипломатическите взаимоотношения между двете държави? И ще има ли реални проявления? На битово ниво питаме моите гости. Милен Кермечев, бивши заместник министр на външните работи и Димитър Гърдев, беше председател на Комисията по външна политика в 46-то народно събрание, експерт по сигурност. Добро утро. Добре. Здравейте. Какво означава сега този списък? Как ще засегне България, господин Керамечиев? Не бих казал, че бе засегнала кой знае колко, защото Руското посолство в България от доста време има, както виждате, доста провокативни и така, меко казано, неприемливи изказвания. Това не, всъщност не е само към България, а за Седна Република, Седна Македония, Руското посолство, там имаше още по-крайни изказвания, че води списък на хората, които говорят против Русия и ще ли да, да ги преследват по някакъв начин. Така че това е общ изказ, който а, явно а, вече започва да, да действа от нагнетяване на напрежението между Европейския съюз, държавите и а, Русия. Но погледнато реално дипломатическа гледна точка, не бих казал, че кой знае какво би се случило. А, отново казвам, руската политика към България не се е изменила за последните години. А, между другото, Русия е едно от най-големите дипломатически представителства в а, на България наша територия. Така че аз не смятам, че може би трябва след изказването на госпожа Митрафонова да се иска нейното отзоваване, но по-скоро би могло да се търси вариант за понамаляване на тази мисия, която явно, както каза и премиера, има служители, които се занимават с друга дейност, освен дипломатическата. Господин Гърдев, опитва ли се Владимир Путин да спре фалита на страната си с идеята да се плаща на кредиторите в рубли? Руснаците да плащат на всички. Свои кредитори в рубли. Възможно ли е това въобще? Да, разбира се, това е една, една паникерска мярка, това е ясно. А, дали е възможно, ще видим, защото никой сега не го е правил. Там ще бъде един фонд, който ще бъдат привеждани там рублите. А, така че това е нещо наистина, което те първи предстои. Само да, да се върна към вашия въпрос, чисто, чисто фактологично. В момента, в който една държава бъде обявена за, за вражеска, както те го направиха, <coughs> държавата <coughs> влиза в няколко режима. Първо, Търговския преминава абсолютно всяка сделка през тяхния внеш търгов надзор. Това е един орган, който между другото затяга всички договори. И най-накрая всички а, такива по-сериозни сделки преминават през подписа на Путин. Другото, което е а, в чисто външно-политически план. Започват действия, насочени чрез, чрез възможността на дипломацията, но и не само, и на хибридната война, разбира се, за противопоставяне на основните направления на политиката на държавата, обявена за така неприятелска. Ще го видим това с позицията на Северна Македония и България. Ще видим отново как Русия ще застане на тяхна позиция. Това по-скоро на сръбската позиция. И <към> в, а, има още нещо. В момента, в който такава държава обявяна, тя влиза в военната доктрина на, на Русия като враг, което означава преключване и прекъсване на абсолютно всички възможности. Ние имаме доста между стара съветска техника за а, резервни части, за допълнителни а, такива ремонти и затова сериозно трябва да погледнем как може да избегнем а, едни такива неприятни а, естествено а, моменти. А, относно разплащането в, в рубли, както споменах, това, те първа ще трябва да... това е механизъм, който никой не го е правил сега според последна информация, Северна Македония също е в този списък на неприятелските държави. Има ли такива, които ви изненадаха, господин Керемечев? Не, това е нормалният списък, който Русия обявява от край време и в, и в изказа на президента Путин. Но композитите пък каза да допълня господин Гърдев. Сокооборота между Русия и България наистина е незначителен и той излизност от България съставлява 1,4% към Русия всъщност вносе е този, който е важен, то е 10%. 1,8% са туристите, които са дошли за миналата година в България. Така че от са гледна точка, България намалява своето търговски отношения с Русия вече години наред заради и санкциите, които бяха наложени от Крим. Разбира се, зависимостта пък от енергоисточници и разбира се, военната подръжка на нашите военни единици е съществена. Така че, да, определено аз мят че няма да има кой за какъв съществен а, удар, но в крайна сметка България от 18 години е член на НАТО, а, член на Европейския съюз, ние сме взели своя път и той определено а, не е с близки отношения с Русия в момента. Господа, все още тече дебат дали България е взела най-правилната позиция. Да, тя говори в един глас с, с Европейския съюз, на който е член от 2007 година, но а, има твърдение, че е било възможно дори в тази ситуация в страната ни да запази неутралитет. Бихте ли обяснили какво означава това и беше ли възможно? Виждаме дори, че членки на Европейския съюз говорят за такива. Еми не бих казал, че може да запазим неутралитет. Не го виждаме никъде от Европейския съюз. За, Вижте, в Австрия се говори момента, за подобно нещо. Австрия възможно, по конституция е да. неутрална държава. Затова не е в НАТО. А, така е след Втората световна война, но това не означава, че държавата е против мерките, които бяха взети в Европейски съюз. Нека ги разделим на две. И за това дебати вътре в страните, да. Даже между другото, вие дадохте Аз мога да дам пример с Харватска, където дебатите бяха още по-ужесточени, но позицията е единна. И за това в тази наистина кризисна обстановка. Това, което задължително, задължително трябва да се направи, е държавите членки на Европейския съюз и на НАТО, разбира се, ние а, да излизаме с един, с един глас и да няма абсолютно никакво съмнение, че позицията може да бъде разколебана вътре в самото взимане решение. Естествено, че може да има различни мнения и те се отчитат. Между другото, виждаме и в Германия как а, в момента имаме едно друго отношение към пълната блокада, евентуално на грузката, руския газ нализа, за Европа. Не се стига до това. Също така, между другото, виждаме едно предложение да започнат преговори за приемане на на Украина, на Грузия, на Молдова, като страни членка на Европейския съюз, това не може да стане веднага. И то на бърз, се, бърз ход няма. Но виждаме позицията на Германия, на Нидерландия, които се противопоставиха. Но като блок и като съюз, тя задължително да говорим с един, един тон. Не случайно ви питах този въпрос, защото вчера Кирил Петков каза, България ще търси изключение, ако бъде наложено ембарго за внос на руски газ, петрол а, и въглища. Може ли България да прави изключение, ако ще поддържа единната европейска позиция? Не само България и а немският външен министр също обяви, че Германия не поддържа прекратяването на доставките на петрол и газ от Русия. Всъщност това и в двете страни действа, защото от една страна наистина Европа е много зависима от тези енергоисточници. От друга страна обаче пък трябва да се даде някаква глътка въздух и на Путин, тъй като ако той се притисне до стената и се прекратят и тези доставки, както настояват Съединените щати и Великобритания, тогава едни приходи от около 700 на а, долара на ден а, не биха влизали в а, руската економика. И това не може би, последната глътка въздух, която има тя, преди да, да, да колабира веднага и да, да, да даде на, на Путин наистина много големи шансове да използва парически какви ли не достат крайни мерки. Така че, нека да бъде малко по-умерени, но санкциите в момента, които се налагат, оказват наистина голямо значение и ще имат много дългосрочен ефект. Самите Съединените щати също между тръсти изключени и във вълдопрегов с Венецуела, ще видите как ще се обърне политиката на Европейски съюз и към Иран. Защото в този момент това се оказва альтернатива. А, така че изключенията са възможно, но да кажа санкциите, наистина не трябва да ги гледаме само като газ и нефт. Това е една мярка, която е абсолютно изключително комплексна и за това като такива ние ги гласуваме, а по-нататък вече в самото им прилагане търсим ефективност и естествено устойчивост на европейската економика. Господа, какъв сигнал очитате вие при положение, че през няколко дни руски и украински представители се срещат на различни територии, а сега е планирана среща и на външните министри Сергей Лавров и Дмитро Колеба. Виждате ли някакъв напредък и възможност за още за примирие? Има напредък. Започнаха първо, като се виждат преговорните екипи, се разбира как се развиват а, преговорите. Те започнаха на много ниско ниво и като представяне пред двете страни. Освен това, по време на преговорите вървяха и военните действия на, на руската армия, така че нямаше кой за никакъв ефект. В момента най-сериозната казус е извеждането на мирното население от а, конфликтните точки, което между другото много сериозно буксува. Така че вече имаме поне ясна, ясна очертани искания на Русия, които са поставени с. А, това да бъде признат Крим за руска територия, признаването на Донецки и Луганска републики като независими е, държави, обявяването на промяна на конституцията на Украина за независимост. Тоест вече има доста по-конкретни е, теми за преговори, отколкото бяха само от началото, първите два кръга. Възможно ли е пресечна точка и цинизъм ли е коридорите, които Русия предложи, които водят към Беларуси, и към Руската федерация? Коридорите ги видяхме в Сирия. Това най не е нещо ново. Руската армия така действа. Когато ставаше дума и за Лепо, и за другите такива а, големи градове. А, относно преговорния процес, единственият е възможен, защото следващата фаза на войната е след обграждането на основната групировка, която, на украинската армия, която се намира в северо-источната част, е около 160 хиляди. Човека да бъде поставен ултиматум и оттам нали, да започне поетапното и разгромяване огромни човешки, човешки жертви. Така че е изключително нужен диалог. Виждаме как Турция се намеси и как ще има една такава среща между външните министри Лавровчев, Шуглу и Колеба. Така че това е единствения път. Трябва да се привества през всякакви, и да се полагат всякакви усилия това да доведе до резултат. В момента не знам доколко и двете страни са готови на отстъпки по тези така наречени условия, които наистина променят изцяло същността на украинската държава. Но. Според мен пред заплахата от жестоко кръвопролитие това е нещо, което наистина е единствения нормален възможен изход. Благодаря ви. Следим събитията в Украина и в новините, които започват сега с Данислав Борисов.